Какви времена, като ходиш 19 годишна? Не снимаш в момента, нали? Снимам. Аз снимам. За хората трябва да кажем, че шефа ми те изнуди да те возим. Моля, миличко. Впрочем, малко се почувствах като ученичка, дето ходи с 25 годишни тук колата, повоза в новата ми кола. О, да, идвам! Град Пловдив. Ами така, ние сме One Taxi град Пловдив. One Taxi в град Пловдив ли? Да. Да. Но номера ни е 4 двойки, защото най-много двойки имахме в училище. Към Капана караме? Да, на широкото. Окей. Щях взема две момичета с мен, между другото. Ами следващия път да знае. Човек, влезнах в ауто, пак ти инфлацията, смисъл. Я не ми плаща за това, брат. Да, смисъл дигна в евро е всичко двойно. Смисъл същата цена. Не бе, то няма закръгляне, нещо, просто ще се в евро. Да. Къде се разбързва, толкова ли дразни? Само да ти кажа, ще е хубаво сега да я изпъна веднъж и да има някакъв такъв кадър. Дед викаме, сещаш се, за да мога го монтирам с една секунда такъв. Искаш да викам? Вече изглежда добре даже. Ти ще започнеш ли да качваш пак? Кила или аз съм 6250 човек, който те пита? Малко повече ще сме питали. Да, ясно. И даже ще почна да кача пак забавени неща, защото последния клип не струваше. За първ път чета коментари и са негативни и някакво да отговоря. Защото по принцип някакви тъпанари, аз просто ги нареждам. Сега чета, клипа не струва и съм такъв, съгласен съм. Свалил съм 60 кг, между другото, искам само да ти подчертая. Днеска официално станах 60, претерих се, днеска бяха официално 60. 60 кг са много. Лесно. Наистина, браво. На хората казвах винаги, като искам да сладва, ще осладва, супер лесно. Да. Вена. Ужас. За първи път, като те видях след сега последното ти отслабване, беше при Павел Колев и Цака на подкаста. Тогава още имах засваляне. Аз направо се шокирах. Ама тогава още има двойни гуши. Сега махнах къде. Сега ще почне и пластична хирургия, ще сложи и цици, браш, съм нови язик, ще е брутално. Значи, не знам дали YouTube ще правиш, но според мен трябва да направиш една фитнес програма. Нали, знаеш. Ево, брат, че се отзова на нашата кампания. Благодаря, че ме закарахте на 300 метра от нас. Винаги. Беше ми много драго. Приятно изкарване тази вечер. Ево.